Как властта ще бори корупцията след убийството на Алексей Петров и завръщането на Божков? Коментар на лидера на партия Единение Иван Христанов. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Докато бяхте заместник-министър, господин Христанов, знаехте ли за влиянието на бащата на Кирил Петков, Петко Петков, в управлението на държавата? Знаете ли дали са имали общ бизнес Петко Петков и Алексей Петров? Ето днес чухме едно изненадващо признание от бившият премиер Борисов. Ще го кажа по този начин. Ако знаех, щях да си тръгна по-рано. Не сте знаели? Не. А чувало ли се за влиянието на Петко Петкова? Защото още тогава се говореше, че ходил, уговарял газови доставки. Тук на вашето място друг заместник, министър Пламен Данилов, го призна и показа документи. Всичко, което знам за този тип отношения, е медийната част. Това, което вие предавате на гражданите, това, което излиза в другите медии. Пак казвам, ако аз знаех, че има подобен род отношения, щях да се оттегля много по-рано, всъщност в момента, в който бих узнал подобно нещо. Между другото, аз съм споделил вече, че имам ли съмнение за репликиране на онзи модел, срещу който се борихме толкова време, търговия с влияние, връзки с хора от сенчестия бизнес. Да, аз бих се оттеглил веднага, но това за мен е нещо ново и честно казано за нас като граждани е до голяма степен и унизително, че в момента, благодарение разбира се на господин Борисов, който днес взриви България с лични откровения в това направление за Алексей Петров, за таткото и така нататък. В момента цяла България се говори за трактори и татко. И аз тук искам да кажа много категорично. Нашата задача, моята лична цел е на парламентарни избори ние да спечелим мнозинство и да започнем да обединяваме България. Моята лична кауза е да обединим българите. Защо според вас днес Борисов си призна? Каква е била целта на това признание? По-скоро от това, което е важно, че той не се страхува да го направи. Тоест нещо в сглобката я държи. Защо не се страхува? Въпреки провокациите, той очевидно не се страхува да направи тази провокация. Нещо я държи и за нас, разбира се, остава... Защото зависят от него и Продължаваме промяната и Демократична България ли? То е очевидно. Той може да свали правителството винаги. Така че тази зависимост от него е повече очевидно от ден първи. Но защо той си позволява толкова сериозна провокация е отделен въпрос. Ние нямаме отговори, едва ли някога ще го имаме. Но за себе си сигурно имате някакъв отговор. Сигурно сте си отговорили на въпроса защо. Началото на новият есенен сезон. Първия ден на сесията. Той не намира нужда да приветства българския народ. Той не намира потребност в режим на нарастващи цени, на това, че годината беше изключително лоша, земеделците днеска излязоха или вчера беше на стачка. Това, че ние имаме усещане, че се връщаме към бандитските години, той не намери за необходимо да отправи по-бодри думи към българите, а да каже, че той се бил събрал с господин Петков благодарение на намесата на Алексей Петров и Петко Петков. Трактор, да. И знаете ли, те са били модератори, Алексей Петров, извинявайте, и Петко Петков са били модератори, за да се състави тази сглобка. Той твърди, че са модератори, но ама знаете ли, тази информация излезе още края на април месец. Нарекоха тази коалицията Алексей Петров. И ние трябва да му кажем на господин Борисов, ако ти смяташ, че казвайки на целия български народ, че вие сте градили доверие, защото той така казва, целта на господин, на покойния Алексей Петров да се намеси в тези отношения било да се гради доверие, аз искам да му кажа, господин Борисов, така вие губите доверието на народа. Ама Продължаваме промяната, не го ли губят и те доверието на народа? Аз не говоря Борисов, че губи доверие. Аз питам политическата каста губи доверие. Цялата. Знаете ли, вие го знаете, не веднъж съм споделял. Обикалям постоянно България. Последните 2 дни за пореден път цяла Южна България. Десетки срещи.
едно мога да ви кажа като заключение от тези десетки срещи. Политическия елит, тези 6 партии, които в момента са в парламент и изобщо като цяло политически елит, няма този мандат на доверие, няма морален мандат. Навсякъде казват едно и също хората, с които срещам. Това са, ето вчера, собственик на прасковена градина до Сливен, медицински лица, учители, спортисти. Ние вече нямаме доверие на никой от политическата каста. Когато знаем, че има някъде тайни договорки, и срещу какво са тези тайни договорки? И не само тайни договорки. Тайна договорка, направена от човек, който месец или 2 или 3 по-късно свършва с куршум в окото. Това политическо убийство ли е според вас? Може ли да го квалифицирате като такова? Според мен това е убийство, както и при Къро, което цели да замете следите, защото най-големия страх на редица хора в днешната политическа каста е да не влязат в затвора. Това е. И затова те нямат морален мандат от българските граждани. Намирате нещо общо след убийството на Къро, след внезапната смърт на Ангел Христов, убийството на Алексей Петров. Пепи Еврото излезе някак извън България, не се знае в момента жив ли е, не е ли жив. И сега се завърна Васил Божков миналата седмица. И цялото това за 5 месеца. Вие може би имате същото усещане като мен и българските граждани, че не се прожектира някакъв постоянен филм. Нон-стоп. Убийство, скандал. Убийство, скандал. Убийство, скандал. А всичко не почна ли след опита за покушение срещу главния прокурор? Според мен цялата тази серия не започна ли от тогава? Всичко е започнало от момента, в който конкретни политически лица, аз не мога да назовавам имена в момента, но конкретни политически лица са решили, че е време да се радват на парите си, да се оттеглят от активна дейност и да се кои са тези, според вас? Това. Казвате, няма да ги коментирате имената, но сигурно си мислите. Вижте, цяла България ги знае. Аз много лесно мога да кажа сега имена, след което, и това съм го виждал многократно, медиите биват подлагани на тормоз. Когато излязох и казах имената на бандитите от границата срещу Бърт и Бивола, бяха образувани 12 дела. Така че, за съжаление, така наречената система не ви е страх заради вас самия? Не. Заради това не казвате имената, за които си мислите и твърдите? Не, просто не искам срещу всеки, до който се опита да каже нещо, да се образуват серии от дела, след което вашите юристи, вместо да се грижат за работата на медията, да се борят с 6, 7, 8, 10 дела. Васил Божков, защо се прибра според вас? Защо точно сега? Като политик, вероятно сте си отговорили на този въпрос. Аз си отговарям, намирам отговора на далеч по-тежък за нас въпрос. Какво като се прибра? Нека да ви дам една малко по-различна перспектива. Прибира се едно лице от чужбина, отсъствало 3 години. И който си е признал, че е участвал в корупционни схеми в особено големи размери. И благодарение на това се облагодетелствал в особено големи размери. И му слагат охрана. На него и на семейството. На него и на семейството. Но в същото време, човекът, който сваля мафията на границата и лишава мафията от между 2 и 3 милиарда, според данни на службите, между 2 и 3 милиарда лева на година, му свалят охраната. Това си има едно много просто име. Нарича се Бананова република. Когато аз бях на 17 години, бандитите се стреляха по улиците. В момента най-голямата ми дъщеря е на 17 години и гледаме същия филм. Бандитите се стрелят по улицата. Господин Божков е един от хората, който активно участваше в изграждането на България като Бананова република. Поколението, което съсипа България. На нас се пада като поколение да спасим България. Така че тук какво ще прави господин Божков и дали ще дали ли да си прощават, няма никакво с значение. властта според вас? Защото гаранция има договорка, иначе как ще се върне? Вие видяхте, той мина през ВИПа на летището,
като царска особа, моментално си го закопчаха. МВР са имали информация, главният секретар каза, че са имали информация за завръщането му няколко дни по-рано. Нещо, което не се потвърди от прокуратурата. Това е по-малкият проблем. По-големият проблем е, че МВР тече. Вижте си, моля ви се, когато напусна от Бивола, от Бърт излезе информация, че е бил предупреден, че ще има атака срещу неговите заведения. И той е напуснал България, твърди се, че и пари е изнесъл със себе си, нали, поне те казват, че ще ли да предоставят документи, и изнесъл и пари със себе си. Това означава, че някой от службите работи за мафията или много хора от службите работят за мафията. То не е спирано да се работи. Това ли ни казвате? Години наред политика и сенчест бизнес. И това си има много просто обяснение. Партии, мафия, задкулисие. Те работят в синхрон. Партиите легитимираха мафията през последните, особено няколко конкретни партии, легитимираха мафията през последните 15 години. Практически ние, единени, сме единствената партия в момента в България с властови амбиции, която не е зачената от президент, от задкулисие, от кукловод, от мафия, от олигарх. Тогава как ще оцелее една такава партия, когато казвате власт и сенчес бизнес, ето така години наред и нищо не е спирало тази спойка? Има единствено едни хора, които могат да издигнат нас, да ни възложат управлението и наистина да почистим целият този батак. И то си е много просто име – български народ. Доказателства според вас ще има ли, когато говорим за обвиненията, за разпитите на Васил Божков? Защото вчера разбрахме от един от адвокатите му, че всъщност доказателства нямало на неговите думи. Всичко било дума срещу дума. Да не се окаже, че скоро ще излезе, давайки тлъста сума пари. Господин Божков каза, че щял да се саморазправи с Пеевски. В момента не казва абсолютно нито дума за господин Пеевски. Очевидно там си вървят някакви процеси. Кой кого ще спаси, как ще го спаси, какво ще изтъргува, е поредния филм, на който ще се наслаждаваме следващите 6 месеца и ще ни ангажира вниманието, и през това време какво ще се никой няма да говори за важните ни теми, за идентичност, за земя, за суверенитет. Корупцията ще продължи ли, господин Христанов? Да, тя ще продължи. На фона на сериал, който се прожектира, казвате вие. Тя ще продължи, докато ние не се намесим. Ние ще се намесим, когато българския народ ни даде мандат. Сега на местния вод ще се намесите ли? 33 години никой не успя да направи съществен удар срещу мафията. 33 години. Това, което екипа с мен направи само за 7 месеца, остава до ден днешен. От началото на прехода до сега най-мащабният удар. Говорите за капитан Андреево. 3 милиарда никой не е спирал до сега, на година. Никой. Говорим 3 милиарда, които директно влизат в мафията. За местния вод ви питам, ще играете ли на местните избори? Ние вече имаме кметови общински съветници, номинации на много места. Борим се за поне 2 областни града, да имаме избрани кметове за много общински центрове. Къде ще ви стигнат силите? За кои областни градове говорите? В момента говорим главно за Плевен и Смолян. Там имаме много силни листи, както и много силни местни коалиции. Разбира се, в общини като Трявна, като Борино се борим изключително силно. В Борино намерихме човек, който се осмели да скочи срещу статуквото там, което е особено вредно, особено унищожително. И това също трябва хората да си дадат сметка. Голямата битка е извън София. А за София, там, където е феодализма. Каква ще бъде битката? Тежка ли ще бъде? Имате ли кандидат за столицата? Пак казвам, ние се фокусираме главно в България. България не е София, но в същото време... Няма смисъл да се биете за столицата ли? Да влезете в тази битка или е предрешена според вас? Продължаваме да водим разговори, но пак казвам, вижте, София... Предрешена ли е битката според вас за столицата? Тук. Да, тук. Моето лично мнение е, че ГЕРБ ще подарят победата. На кой? Не знаем, но как ще я подарят. Кой? На Терзиев ще подарят ли победата ГЕРБ? ГЕРБ няма да водят кампания. Те ще се откажат от София, защото няма град. Защото такава е договорката ли? Който олицетворява толкова тежко
лошите политики. Няма. ГЕРБ се управлява София от над 2 десетилетия. Но това, което исках да споделя, София е по-специален град, бидейки толкова голям. Дори той не може да бъде феодализиран. В момента, в който напуснете София, е брутален феодализъм. Феодализъм означава, че вие нямате свобода. Тук можете да работите каквото си искате. В Куртово Конаре или в Трявна, ако местният олигарх ви удари, не можете да си намерите работа. Там е голямата битка. За София ние трябва да продължаваме да повтаряме на 4-те партии, които до момента... Това са финалните ви думи? Добре. Тези, които до момента са излъчили кандидати. Обяснете ни как ще отвоювате бюджета на София от фирмите на лицето с прякор Таки. Всичко останало са просто презентации и картинки. Мислите, че няма нищо да се промени, независимо кой ще седне на този стол, кметски? Особено любопитно ми е да знам как ГЕРБ ще се приборят с това, което им тежи на врата, че от гробищата, през ремонтите на ремонтите, до паркингите и така нататък, навсякъде седи един и същи човек. И аз искам да кажа нещо много важно. Срещу него аз печелих 3 битки. Те могат да спечелят, но ние като граждани, като жители на София трябва да знаем как. Да излязат и да обяснат. Стига са ни показвали картинки. До нови срещи. Иван Христанов пред Данието Нер. Сега следват реклами, а вие останете с нас.